точно обратното на което направи. Но, добре. Close enough to real footage. Fucking bastard. Еми аз какво да направя? He sprints like the wind. Аз казах да не тича, тя тича, сериозно. Run like Leroy Jenkins. Да, бе, точно. Run like you saw. Usain Bolt. Run like you. Like you saw Alex in the dark. Fuck yes. Run like you. Е, някакъв случай на въртика, в момента си перцаква. You were looked by upon the Looked upon by. Искаш си ми и ще дойде. Да, това стана мол walkthrough, баси хора. Доктор Хуй ще дойде. Доктор Ху! Ще дойдат и Ненков и всички други, които са тук. Да. He finally showed his face on camera. But not his face. Алекс, не се обръщай. Не, погледна се. Това вярно ли си има с флаш в момента? Да. Аз забравих да изключа флаша. You reader. Не е тук.